Годината е много трудна. Ние можем днес да кажем спокойно, нали, както всяка друга, че това, което е показал кмета, ние сме го подкрепили и кмета ще отчете бюджет от 100 милиона плюс 50 милиона по инвестиционната програма. Как стигнахме до тук, по-трудно от всеки друг път. Но това има своята причина и аз все пак в стилистиката на доброто старо време ще кажа, че тук е виновно и международното положение. И това е факт. Защото в момента, в който се води война на кратни километра от нас, то тогава тук всичко е странно. И всички институции бяха така странни. Междувременно в годината имаше 2 вида избори, а ако броим и тези, които бяха през октомври миналата година местните избори, значи ние за 14 месеца имаме 3 вида избори. Обикновено преди изборите държавата спира да работи 3 до 4 месеца, ами по 3 са точно тия 13-14 месеца. Едно е да имаш сигурно и стабилно правителство, каквото и да е то, и да е предвидимо. Съвсем различно е, когато институциите общо взето са така хаотично разположени. Сигурното и стабилно правителство, което го няма, отразява ли се и на местния парламент? Категорично. Първото, разбира се, нервността. Това е със сигурност. Преди избори 3 месеца става чудо. И в местния парламент до толкова, доколкото е част от политическата сцена, то в този период преди изборите всички играчи на сцената трябва да търсят изява. А след това сигурното правителство сега, други ден, никой не знае какъв бюджет ще имаме на 1 януари. Тоест, ние ще имаме една 12-та или ще се приеме закон за удължаване на държавния бюджет или какво ще стане. Тая несигурност, тя влияе на абсолютно всички играчи и на всички хора без изключение. Кои бяха най-важните решения, които успяхте да вземете? Безспорно това, което казах преди малко е, че ние подкрепихме кмета в добрите му намерения да модернизира града. И ние успяхме да продължим да го подкрепяме. Това е много важно. В организационен план, миналата седмица вие ни отразихте, че с общината сме началното 3-то място, Общински съвет Монтана, в началното 3-то място по прозрачност. Оценката е на прозрачност без граници, международна организация, независима организация. Много се радвам, защото това мина междувременно. Аз говоря за международна обстановка, говоря за липса на правителство, но се промениха и правилата. Промениха се правилата, че Общинския съвет трябваше да бъде максимално публичен. Тоест, всички, според промените в ЗМСМА от 1 февруари беше всичко да е на сайта, при съблюдаване на всички възможни закони и от 1 юли видеоизлъчване на всички заседания на комисии и на Общинския съвет. Това промени всичко. Това промени всичко от желанието за изява, ако щете, до това, че ни наблюдават, но пък най-накрая има награда. Нали? Цялата трудност накрая дойде наградата, нали, за това нещо. Какво предстои от тук нататък? Още от същото. Очевидно е, нали, че в България никой не може да направи така преценка, ще има ли правителство или няма. Полагат се усилия. До момента, до който не се усмири света и не се усмири България, т.е. света, България е община Монтана някъде там мъничко. Не се ли усмири всичко това, е още от същото. Сега влизаме в друга схема. Изведнъж виждате, че всички протестират за ниски заплати. Докъде води това нещо, не е ясно. Дали тези заплати са подкрепени от производителността на труда, защото е все пак азбучна истина, че ти трябва да ги изкараш тия пари, за да ги харчиш. Докъде води това нещо, нали, ние ще видим, много скоро ще видим. Дупката в бюджета вероятно ще бъде още по-голяма. Така че предстои ни поредна нервна година. В това съм почти сигурен. Не се ли усмири света, ние ще бъдем още в същата ситуация. Разбира се, пак кметът ще продължи да модернизира града и да се опитваме ние да го подкрепяме в това му желание.